Къщата с прозореца, който свети. В подножието на стара планина стои стара, полуразрушена къща, скрита в гората. Всички знаят, че е необитаема от десетилетия. Но всяка година, точно на една и съща дата, нощта срещу Еньовден, един прозорец на втория етаж светва. Местните разказват, че къщата е била на семейство, което изчезнало без следа. Никога не били намерени тела, нито следи от напускане. Единственото, което останало, било отвореният прозорец. С годините всеки, който се осмелил да влезе вътре, започвал да чува гласове. Някои казват, че чуват жена да шепне: „Остани с нас, не си тръгвай“. Други чуват детски смях от тавана. Няколко души твърдят, че видели сянка да стои на прозореца, още преди да стъкят в двора. Най-страшното обаче е, че всеки, който прекарал нощ в къщата, започвал да губи части от паметта си. Забравял роднини, приятели, дори собственото си име. Само едно нещо помнял – лицето, което го гледало през светещия прозорец. Старците селото предупреждават: не гледай прозореца твърде дълго. Ако очите ти срещнат неговите, ще останеш там завинаги.